В никакъв случай не сме съгласни. Като казвам, че спират само нас, да не ме разбере някой погрешно, че искам да спират другите. Не! Смятам, че първо ние спазваме всички противовишни мерки, отстояние 4 квадратни метра на човек, отстояние един от друг, проветряване и всякакви нужни неща, които трябва да се случат, за да има безопасност в залите ни. Още повече тая психоза, която се насажда, имайте предвид, че в залите ни са пусти. Те повече от 15 човека в горе за клубовите школни, горе за ансамблите, повече от 15 човека не са на репетиция, което на една квадратура от 200-250 квадрата, правете си сметка, че не можем да осигурим голямо отстояние. Този матч сме го играли няколко пъти, вече два. Това е третия път. Знаем, че ако е до началото на април, ще приготнем отново, както сме приготвили, защото ми зададоха въпроса: да, ама ти сам спря ансамбъла предния път. Да, защото ние влизаме в положението, когато нещата действително са ескалирали и става въпрос за едни примерно 44-5% заболеваемост. Тогава ние не сме малуми. Да, влизаме в положението, но в момента говорим за 16-17%. Още повече, че знаем всички, че най-вероятно няма да е за 2 седмици, а ще отиде 3 месеца пак. Значи 3 месеца с 0 лева приход. Ние имаме семейства, всеки има деца, жена и така нататък, където ние се сдържаме от това. Ние сме в сферата на частния бизнес. Затварят еди коя си институция. Добре, да, ама те са на общинска или държавна издръжка. Там заплатите им вървят. Те са притеснени, че нямат концертна дейност. Да, но заплатите им вървят, докато при нас няма така. Добре. Обаче, нали има много голямо? Добре.